Вие сте с предаването директно за културата. Темата днес е път през годините от Константин Константинов. Константин Константинов е роден в Сливен през 1890 година. Почива в София през 1970 година. Завършва юридическия факултет на Софийския университет. От 1911 до 1912 година живее в Париж, където се сприятелява с Николай Лилев. Издава списание Звено. През август-септември 1944 година е директор на Радио София. През 1945-1946 година е избран за председател на Съюза на писателите. Главен редактор на списание Изкуство. През 1959-1966 година издава Път през годините. Автор на сборника с разкази, пътеписи и романи. Романа Кръв и Сърцето в картона на кутия с авторство с Светослав Минков. Автор на детска литература. Известен е с преводите си на руски и френски език. Днес съм поканил писателят Иван Есенски. Здравейте, господин Есенски. Да покажем книгата. Не, няма оператора. Ще покажем после. В началото Константин Константинов ни разкрива пръстия цвят на Сливен от неговото време. По какво се отличава със съвременния Сливен от Сливен, който си спомня Константин Константинов? Да покажем книгата, да. Път през годините. Да. Това е изданието от 81-а година, от поредицата български писател. Сегашният Сливен се отличава от онзи Сливен на Константин Константинов, така както сегашна България от България от началото на миналия век. Да. Сливен е един от големите възрожденски центрове на България. Град с изключителни традиции, не само в духовно отношение. Това е града на воеводите, на сините камъни. Града, който е дал наравно с Стара Загора, Пазарджик, най-много творци в областта на литературата, на културата. Делян Делянов, Радой Радин, Валентина Радински, Йордан Иванов, Сиракски книг, Александър Божинов, карикатуриста. Та до ден днешен, даже утре в столична библиотека от 18 часа ще има примера една от най-интересните съвременни поетеси, Ники Комедвенск. Едно откритие последните две години, което така съм сигурен, че ще се наложи много авторитетно в съвременния поетичен живот. Тази книга, Път през годините, е уникална по много причини. Уникална е, защото първо ние нямаме такава книга изобщо. Другото е, че писателят Константин Константинов е не само наблюдател, той е съвременник, той е участник на една от най-интересните епохи в историята на съвременна България, епохата след освобождението. Епохата, която България разпокъсана от жестокия Берлински конгрес, въздига своя идеал в името на Обединението на Отечеството, когато се твори, създава администрацията, държавността, съвременната българска култура, която дори се гради и създава българската столица, София, в която ние се намираме в момента, тъй като по време на освобождението София е била един от малкото градове, независимо, че от малкото малки градове и то с преобладаващо турско население. Независимо от това, че в древността, именно тук е обявен 311 година едикта на толерантността и християнството става официална религия на Римската империя. Именно тук тази любимия град на Константин Велики, даже той възнамерявал столицата да бъде не Византион,
София. Но историческите обстоятелства са стекли, така че остава Константинопол. И Сливен, да не забравяме, че това е града на войводите, на Инджа войвода, на Кара Корин, на Сирмана. Да. Още десетки, които всъщност са неделима част от българската история. И не напразно Константин Константинов започва с този увод, тази прелюдия, за да ни въведе в атмосферата, в която е израснал той самия и която е дала така началото на толкова имена и събития, които са част. Той споменава и историкът на град Сливен, Симеон Табаков. Той е един изключителен историк. Симеон Табаков, впоследствие Стефан Гидиков, един човек, който пък издава един много интересен вестник, в който печата Константин Величков, Георги Порфирович Стаматов. Това е един огромен списък, ние няма да можем да го изборим, дори защото целта на това предаване е друга. Но все пак тази атмосфера, аз мисля, че е била типична за големите български селища, за подбалканите включително. А като се сетихме за подбалканите, да не забравяме, че тук добра фабрика, джията строителната фабрика. Преди освобождението. Да. Тя не просъществува дълго, тъй като е с чужди капитали, но в крайна сметка това е първата лястовица на нашата индустрия. Най-компактното и най-основното общество е циганското, според Константин Константинов. Нима нещо се е променило в Сливен, само дето циганите са повече. Този етнос бързо расте. Сливен и Пазарджик явно държат първенството в това отношение. За съжаление, българската държава, поред причини, поради специфичността на този етнос, не успя да адаптира тези хора към обществения живот по начин, който удовлетворителен и за тях. Тъй като от край време това е едно непросветено, бедно население, което се занимава с занаятчийство, с врачуване. И кражби. И кражби, разбира се. В крайна сметка града ни пита. Още повече, че те винаги са били изолирани от останалата част на обществото, винаги съществували в така рамките на своите традиции, на своите общности. Те не са еднородни, има няколко вида цигани в България. И в крайна сметка продължават да живеят в своите обособени места, които приличат повече на гето. И както виждате, дори в началото на 21 век, поне България не успява да се справи с този проблем и с този въпрос, да направи живота на тия хора поне малко по-поносим. Как характеризира Константин Константинов класовото разделение на едра буржуазия, дребна буржуазия, интелигенция и безимотни? Той така много хубаво ги класифицира. Да, разбира се. В началото на века това разслояване е било много характерно. Да. Като си има предвид, че все пак по-големите парични средства, парите, които са пристигали от занятите, преди всичко от земевладеенето, са били в ръцете на определена група хора. Това са чорбаджиите, които освобождението заварва с почти непокътнати капитали. Mm-hmm. И те са всъщност в началото и в основата на бъдещата българска индустриализация. Пример за това е Габрово, не само Сливен. Но в случая трябва да отбележим и тяхната консервативност, тъй като те са и последните така ярки крепители на патриархалния морал. А именно патриархалния морал е в началото на тази знаменита книга, за него говори Константин Константинов, пресичайки го през призмата на и на другите етноси. Даже той говори за бедността, което тук се спомням, казва за бедността, се сещам винаги с малцинствата, които живееха в Сливен. Това са и евреите, това са и арменците. Арменците, които са бежанци от Конетата. И турците. Турците, които остават там. Много интересно, между другото, е това, че Константин Константинов пише с любов за всички. Пише с обич за човека. Първо той, защото е възпитаник на едно друго време, което
основната ценност не са били тези празни приказки за европейски ценности и не знам какво, да. Си е бил човека, който винаги е бил всъщност единствената ценност в човешкото общество и защо в Вселената, ако има друг живот, дай Боже да има и други. Но в случая ние сме свидетели на нещо друго, което всъщност е и днес в битов аспект. Етносите в България, отделните етноси, включително и българския като такъв, който е най-многоброен, живеят нормално в битовия си живот, в ежедневието си. Иначе в политическия аспект, разбира се, че се намират паразити, които живеят именно от това да създават лихвени проценти на славата си, като се борят за някакви свободи, като се бият гърдите, че защитават някого. На практика това е тяхна професия. Професията на вдигане на шум, производството на шум. Така е и турския етнос, който много добре го характеризира Константинов, казвайки, че ето те знаеха, че това време тяхното свършва. Но каза, обичаха тази земя, защото тя беше тяхната родина, тя бяха изключително почтени, трудолюбиви хора. Хора, които се държаха дружелюбно с всички, но казва, от това, което предстоеше, от това, което беше свършило, очите им бяха постоянно навлажнени, сякаш плачех. Та един великолепен образ и ми се ще. Тук е още в началото да кажа няколко думи за това, че Константин Константинов е един великолепен стилист. Да. Великолепен стилист. Така както той, разбира се, автор на тази знаменита мемуарна книга, тъй като ние в това отношение, независимо, че има много мемуарни книги в България, те поне до сега, от началото на 20 век до сега, няма книга, която да е равнопоставена на път през годините. Защото, може би, няма писател, който да притежава таланта на Константин Константинов. Разбира се, той става известен с епиграмите си, с разказите си, с този роман, който споменахте, с написане с Светослав Минков, Сърцето в картонена кутия. Но той е свидетел и приятел на всичко това, което съставлява духовния живот на България от началото на века във всички области на изкуството и на културата. Полагането темелите на съвременната българска култура. Като се започне от музиката, мине се през литературата, стигне се до театъра, до балета, до музиката, която вече е в оперните варианти, тъй като той е свидетел и на тези неща. Познава се с много наши именити певци, художници, другарували с писатели, които днес с историята на българската литература, които са знаменити с това, че са градители на тогавашната време на българска култура, на словесността. Да. Защо родителите на Константин Константинов са пазили, както и другите родители, са пазили децата си от допрата със смъртта? Всъщност целият наш детски живот тогава беше един спокоен и светъл ден, казва Константин Константинов. Аз помня, че и моите родители, и нашите родители ни пазиха от този пряк допер със смъртта. Не ни водеха по погребение, това, което гледаме по американските филми, и не само американските, с какво удоволствие камерата проследява с тия скръбни, театрално скръбни лица, тези ритуали, които са таинства и които в крайна сметка трябва да има нещо съкровено в тях. Така и пише и за тези неща и Константин Константинов, който, разбира се, едно светло детство би било помрачено от една такава среща в ранни години и една такава среща със смъртта би оставила незаличими следи. Спомняте си прочутия филм «Малкия Буда», а така и с Сидхарта, която ограден от всякъде от с млади хора, с младост, за да не, баща му го огражда в замъка му, за да не види старостта, да не види смъртта, която той се среща с нея, буквално потресен. Така и Константин Константинов каза, моята среща с смъртта беше наистина зловеща. Защо зловеща? Защото умира сливенски митрополит и процесът им минава край тяхната къща с всички тия атрибути, с одеждите на свещениците, с мълчанието, което е нарушавано единствено от звънчетата на кандилата и митрополита, който седи изправен в своя трон,
в своята архимандритска митрополитска одежда. Това е всъщност тази среща, от която започва и познанието за живота, може би за самия Константинов. Защо господарите на труда се отнасяха с чурбаджийско пренебрежение към 1 май и не се сърдиха от участието на някои работници, не ги уволняваха и всичко се свършеше само с неплащане на надницата, за което пише Константин Константинов? Именно заради тази консервативност от една страна. Но от друга страна, работническите движения по това време набират сила в България. Социал-демокрацията вече е минала през Бузлуджа 1991 година. Създават се работническите клубове, даже в един такъв клуб, който е бил много посещаван в Сливен, тази клуб, работническия клуб Христо Ботев. Организирано движение обаче все още няма. Всичко е било на хаотичен принцип. Нямало е онова, което всъщност обединява обеднелите селени работниците в понятието пролетарии, пролетарият. И затова и отношението на господарите на чорбаджиите е било такова. Минавало се, разминавало се, не с уволнение, с... Надница не плаща. Да, неплатени дни, както сега се взимат. Но тогава, между другото, и той казва, че на самите собственици не са съзнавали силата на работническото движение, а не са били наясно с това, което вече е шествало по Европа, онзи призрак, който е бродил, да, да. И не само е бродил, но е създавал и хаос. И той е призрак отминал. И се е борил, не да. Знам дали е отминал, да. Защото да. Се бои да не се появи под да. Друга форма и под друго лице. Защо Константин Константинов пише за Коледа, но нищо не пише за Велик ден? Защото Коледа се празнува, той го споменава в книгата, се три дни, 25, 26 и 27, преди декември, преди нова година. Това беше време, значи тази книга е създавана така, с допълненията 66-69 година, той умира 70-та година. Константин Константинов на 80 годишна възраст и в тези времена да се говори за велик, да се говори за религията като опиум на народите, е просто недопустимо. Макар че, извинявайте, ако човек чете внимателно тази изумителна книга, ще се удиви и на нещо друго. Константин Константинов си позволява да говори много смело за неща, които общо взето при нашите писатели са обект на тяхната самоцензура, автоцензура. Личния им страх да ги споменат, защото съществува такъв елемент в писателския труд след 9 септември 1944 година. А що се отнася до Велик ден вече, той да е официален празник, на няколко пъти писателят споменава въвеждането на Григорианския календар и непременно споменава и това, че неговите датировки са по стар стил, значи по юлианския календар. А Григориански настъпва се въвежда България след Първата световна война. И този велик ден, за който говорим ние, се появи едва 1973 година и то като едно велико иносказание в томника на Тончо Жечев в Българския велик ден или Страстите български, където тълкуванията бяха по-скоро историографски, етнографски, отколкото политически и верски. Бащата на Константин Константинов е преместен в София и Константин Константинов се записва да следва право. Защо лекциите на професор Иван Шишманов по сравнителна литературна история се следят с най-голям интерес? Това е забележителен, доктор Шишманов. Бащата на писателя го взима със себе си, значи той има, преди да се преселя в София, има две ходения в София, като първото е описано по един великолепен романтичен начин. На скоба ще отворя, че Константин Константинов, така както и великите историци, тъй като великите историци са велики писатели, са големи писатели, един Титлив, един Херодот, нашия Петър Бицили включително, да си меморист и да си писател от ранга на Константин Константинов означава да се получи една такава книга, каквато не само през втората половина на 20 век, но и до сега ние нямаме в нашата литература. Аз се съмнявам дали ще има. И
Това преместване, второто, всъщност второто му идване, тук той вижда, Вуйчо му го води, вижда Александър Божинов, който му е майката на Константин Константинов, е леля на Александър Божинов, тя е сестра на майка му. Той самия е братовчет на Сирах Скитник, Константин Константинов, и при първото си идване той вижда Яворов, дали, вижда самия Божинов, вижда Стоян Михайловски, вижда Кирил Христов. Това са имената, които по това време са легенда в българското културно пространство. Хора не само живи, но участващи и с много ярко присъствие, не само в културно, но и в политическия живот. Третото му идване обаче, той е идването преди преместването. Той да с баща си, баща му го води в Министерството на просвещението. Това е краткото време на Министерството на знаменитият професор доктор Иван Шишманов. Да. Тъй като Иван Шишманов се знае, той няколко пъти, на два или три пъти отказва министерски пост, но когато отива при него бащата на Константин Константинов, той е прият с оговорката да изложи своята устна молба. Представете ли си някой български министър днес да отидете при него да му изложите своята устна молба, вместо да минете през 50-те бюра, съветници, експерти, деловодители, началник канцелария и защо костини до началник канцеларията, пиарки и така нататък. Тук не говоря за достъпността и за народността или народнячество по-скоро на тогавашните ни управници, а за знаменитата фигура на професор доктор Иван Шишманов, който чете и първите лекции в новоучреденото висше училище по сравнителна литература, защото той е и свидетел, и учредител на това училище. Той е по времето, когато се учредява у нас и Художествената академия, висшето рисователно училище от Константин Величков. Самият Константин Константинов познава, вижда Константин Величко, вижда тези знаменити хора, които са такава остатъците от възрожденския епос на България. И отива бащата на Константинов при Иван Шишманов и той си спомня, докато чака в премната, как това става за около 5 минути. Баща му излиза съпроводен от професор доктор Иван Шишманов и тук, за първ път виждайки този велик човек, Константин Константинов в края на главата възкликва: аз де да знам, че един ден ще бъда негов любим студент и той ще ми бъде като втори баща, тъй като те се сближават много. Един от портретите, които знаменитите портрети на Константин Константинов, които той прави в последствие, е на доктор Иван Шишманов, който, между другото, е една фигура от европейска величина. Един човек, който не само се занимава с така наречения проект, то не е проект, а идеята за така наречената пък пан Европа, това, което Европейски съюз съществува отдавна, още от времето на Наполеоновите войни възниква като идея, но по времето на паневропизма тази организация има филиали в България и нейният председател Иван Шишманов, който същевременно по това време е в една много сериозна преписка с един от най-знаменитите анализатори и историци на литературата, датчанина Георг Брандес, комуто дължим така една от най-сериозните истории на европейската литература, редом с тази дневника на братята Гонкур. Да. Защо на 5 януари 1907 година е издаден указ за закриване на университета и се уволняват всички професори, доценти и лектори? Може би защото са участвали в студентски вълнения. Студентски вълнения и това е всъщност така последния ретрограден акт. Това е указ номер едно на Димитър Петков. От Димитър Петков е подписан. Университета се закрива за 6 месеца. Уволняват се всички професори. Впоследствие се прави опит да бъдат назначени подставени професори, на този опит не успява. Какво става обаче с българските студенти? Ето, виждаме в книгата, че Константинов е не само хроникер, не само допинстник на събитията. Съдбата не му е дала така възможността
да бъде в таврия на тези събития, да бъде част от тях, да бъде участник, да се познава поименно с хора, които ние знаем от букварите, от учебниците, от историята, да крачи редно с тях, да твори тази история. И той казва тогава, стана така, че това глупо закриване на университета пренасочи нашите за 6 месеца, студенти към Нушатъл, към Париж, към Загреб, към Белград. Самият той отива в Белград. И пояснява вкратце, че как се вади паспорт за заминаване. Казва, нямаш и снимки, дори отиваш и в порядъка на 10 до 15 минута срещу такса от 5 лева се вади паспорт, който, с който се пътува навсякъде. Как се пътува и защо се пътува и какви са били парите, защото в крайна сметка всяко едно нещо в тези аспекти е свързано с пари. И той дава така една кратка характеристика на ситуацията. Казва, българския лев беше конвертируем. Той беше по-скъп дори от швейцарския франк. Предпочитаха дори книжните, не златните български левове. Имаше ажио, т.е. добавка. Тоест, имало разлика между българския лев и швейцарския франк. Представете ли си? В полза на българския лев. Така, заминават една огромна част от българските студенти. Заминават за чужбина. Една част от тях заминават дори с стипендии на Министерството на образованието и на други такива институции, включително на частни начала. Следването, казва Константинов, в тези държави беше не по-скъп, отколкото в България. Сега, това е непосилно. Между другото, българското образование, това е казано в кавички, може би вече достигна по скъпотия чуждото образование, по качество е под равнището на всяко ориенталско такова и става все по-лошо. И така той заминава за Белград. Там това е все пак минали са 10-15 години от Сръбско-българската война. Хайде 20 да са. Спомена за нея е много пресен в Сърбия. Но как посрещат сърбите българските студенти? Тук е изключително дружелюбно. Те бяха, казва, едни любезни стопани на едни приятни гости. И така, на най-голяма част от нашето студентство, тези 6 месеца, за да не губи семестъра, отива, записва се, някой дори не присъстват, казва той, на лекции, заверяват им се, тъй като тая добронамереност се изявява и в това, да се гледа през пръсти на дисциплината, още повече, че за 6 месеца какво ли може да се научи. Така че този формален акт е бил поет и подет като инициатива от тези университети в Загреб, в Белград, в Земун, австрийския град, където са учили също български студенти, в Адриатика. И може би това първо разселване, благодарение на принудителния акт на указа на министър-председателя Димитър Петков, всъщност дава началото и на студентстването по чужбина, тъй като до тогава това студентстване, ученето се е осъществявало предимно и преобладаващо в Русия, в Одеса, Петербург и Москва. Какви са спомените на Константин Константинов от Белград? Той беше град без физиономия, нечист, раздръпан, мръсно пристанище, скален паваш. И при това Белград е се освободил значително по-рано от София. Много по-рано от София. Знаете ситуацията с битката, в която участват и нашите хъшове. Пише го Иван Вазов, не мили ми драги. Това е когато сръбската армия е предвождена от генерал Чернигов, търпи загуби. Там има много руски съветници, руски доброволци и в крайна сметка императора се принуждава да отправи предупредителна нота ултиматум до настъпващите турски войски. Имаме зрител от телефона да видим кой е. Заповядайте. Заповядайте. Добър ден. Да. Поздрави за вас и вашия гост, господин Захарев. Да. Моят въпрос е следния. Какво място заема таланта на българския творец в световната история на литературата, на историята, на всички творчески науки? Може ли да се направи едно такова заключение? Много ви благодаря и ви желая много здраве. Меси. Има една книга за приноса на българския талант, като се започне от Невелина и мине се
през противозачатъчните средства, Джон Атанасов, изобретяването на горивния газ, още много такива, но тук въпрос беше и по-конкретен. Става въпрос за духовното, за творческото присъствие на българския талант. Може не само да се спомене, може да се подчерта и то много дебело, че благодарен именно на този български талант, още в 9 век, днес съществува понятието славянство, днес над 300 милиона души изповядат православието в света. Само и единствено благодарение на България, на Борис Покръстител, говорили сме много пъти, писано е за това, на българската книжнина, която става гръбнака и на християнството на север от река Дунав, бившите, старите български земи, сегашни румънски, полски, чешки, руски, украински и така нататък. Но, що се отнася до 20 век, има един много интересен момент и той е по-скоро може да бъде оприличен с една химическа реакция. Той е дифузен момент. Да. Когато българската словесна култура в конкретност, защото българската словесна култура е в основата, в темелите на новата духовна България, която започва да се изгражда след освобождението. С някаква изумителна бързина една група хора, начало с Йордан Иванов, също с Емилия, с Стефан Младенов, Иван Леков, Иван Андрейчин, успява някъде до края на 1990 година, значи за някои 70-ти години, ползвайки, разбира се, и това, което е постигнато от Стефан Веркович, от братя Миладинови, от Кузман Шапкарев, що се отнася до западните говори, успява да диференцира, да състави картографията на българските, т.е. диалектологията, картите на българските диалектите са малко по-малко от 50, да състави речниковите състави, основния фонд, да предложи на тогавашното българско книжовно дружество приобщаването на тези 90 000 думи от западните говори. Имаме зрител на телефона, ще продължим пак. Заповедайте. Добър ден, доктор. Здравей. Николай Панов и Слобожда от София. Привет на вашия прекрасен гост. Тъй като засегнахте една тема за град Сливен, аз не бях подготвен достатъчно, но това е оттам започва корена на моя корен по майчина линия. Това са два големи сливенски рода, които са станали на чийто наследник до някъде съм аз. И във този ред на мисли искам да кажа, че във Сливен е като град, който е бил много по-голям от София, като в това време, когато се е създавал в България. И издаден един вестник, аз за съжаление не е пред мене, аз имам неговото течение от 1879 година до 1884 година. Аз имам това течение на този вестник, казва се Смешлю. Той е един прекрасен вестник с такова деца и с моите ученици и студенти много често говориме и четем от там неща, които са просто все едно, че става дума за сегашни проблеми. Второто нещо, което е много важно за Сливен, да се каже, неговите пътила на много от неговите герои. Много от тези хора са били, както и моя прадядо, на чието име съм кръстен и аз, е бил заточеник в Диарбекир. После той се връща в България и доста възрастен, въпреки всичко, доста възрастен, когато е бил, е участвал в Балканските войни. Много от сливенските, там е имало и големи военни поделения, не само 9 септември, а и преди това. Доста военни, доста известни военни офицери са излезли от там. Има и известни големи имена на лекари. Ще кажа името на професор Карамалаков. Едно голямо име в областта на Паркинсона.
Въобще в този град е било едно изключително средище, което за съжаление след 9 септември се оглавява вече от хора, невежи, прости. Унищожава се такава прекрасна среда, каквато е имало в този изключително красив град, изключително прекрасен град. В него е имало и турско училище, но забележете, в това турско училище се е говорило на български, а моята Лея още съвсем млада учителка по френски е предавала френски език в турското училище. Забележете, в турското училище е предавала там. Да не говорим за богатите българи, които след освобождението са правили като Калов, Сарайбамови. Това са най-големи имена от това нещо. Но бих могъл да говоря дълго, но да не отнема много време. Вашия прекрасен гост, вероятно ще каже още много интересни работи. Тук би трябвало да добавим първия български драматург Сава Доброплодна, да. Храмиш, което да не говорим за Добри Чинтово, да не говорим за Георги Кононов. Ами в Димитър Добрович е един великолепен художник. Стефан Гедиков с него е вестник Живот, за който споменахме вече. Стивен е родно място и... Панайотският в Стоилове воля. Хаджи Димитър Радоиралин, Валентина Радинска, Кивор Киворкен. Който също е... Георги Кононов и така. Имаме зрител на телефона, пак заповядайте. Заповядайте. Ало, добър ден. Да. Извинявам се. Може ли така по телефона да дам една заявка за музикален поздрав за до вечера? Еми сега това не сме музикално предаване. Така че... сега... Как отбелязва Константин Константинов денят на независимостта на България? 8 септември. Да. Ами, предполага се, че тази декларация на независимостта е написана от Михаил Такев. Разбира се, той говори с възторг за този знаменит миг, вкарвайки го в контекста на общите събития на 1908 година. Така започва дори главата си, че се случват много неща. Yeah. Значи обявява се Деня на независимостта на България, започва милотурското движение с огромните му надежди на Ниязи, на Талат Паша. Да. И в същото време казва той, Австро-Унгария набързо обяви присъединяването, анексира Босна и Херцеговина. Значи, много интересен е бил този свят, интересен по китайския начин, нали, който казват древните мъдреци на Китай и пази Боже да ти е интересен живота в този аспект. Той споменава и факта, който знаем всички, къде, по какъв начин е обявена независимостта на България, кой обявява. Знае се, че след това Фердинанд се качва на двата си мощни автомобила, заминават с министрите Чамкори, там има една знаменита снимка от същия ден. Фердинанд е отпред начало на Министерския съвет, на хората, които всъщност обявяват този формален акт, тъй като България отдавна е била независима. Обаче се пак трябва да... В турска делегация е била включена. Разбира се. Това е било необходимо. Автономност да премине в независимост, това княжество да премине в царство с изисквали не само усилия, не само между другото и ситуация, тъй като ние знаем, че всички дейности на България по отношение на това да се заговори за нейната, това, че е ограбена, че тя граничи със себе си от всякъде, че няма справедливост от страна на великите сили и че великото на великите сили спрямо България е грабежа единствено. Айде не искам да кажа до ден днешен. Нека не е така. Но у тези моменти се посрещани с възторг от всички и когато говорим за двигателя, за горивото на историята по това време, може би трябва да се върнем за една-две минути и върху това разделение, за което той говори. Класовото разделение в
Сливен, то се отнася за цяла България, за целия ни народ, защото средната класа, където са още хората да. С възрожденски дух, хората, които изкарват хляба си с двете си ръце, които имат по един-два макаф или чираци и които постепенно се отдавят в това фабрично море, което изземва хляба им, ликвидира занятите им. Те са все още двигател, тази средна класа, тогавашна, така да я наречем, заедно с интелигенцията на най-напредничавите моменти в сътворяването на живата история българска. Имам ли това телефона? Заповедайте. Ало? Да, заповедайте. Заповедайте. Добър ден. Да, заповедайте. Добър ден и здравейте, уважаеми господа. Янчева, отпадна да, съм. Да, добре, добре. Заповедайте. Поздравявам ви с най-добри чувства към вас като хора, не човеци, реалисти. Аз няма да спестя и да скрия, и не за да ви благоразположа, ще призная, че е удоволствие за мен да проследявам всичките ви предавания. И в тази връзка искам да ви помоля, господин Захариев, а и събеседника ви, един достоен човек, тази днешната лекция да я разширите и обогатите с материали за всичко онова. Той, господин Панов, така понахвърли някой. Всичко онова, което са допринесли за отечеството си, нашето отечество, личности, като писателя Константин Константинов. Защото аз съм убедена, че има много такива и писатели, и поети, и в други области на културата, наука, история, духовното развитие, книжнината, които са всем умишлено, са, да кажа ли, натирени, натикани в задния двор на културата и духовността на България, за да излязат на повърхността и на преден план онези, които и до днес се самовеличаят и считат, че от тях започва България. Безкрайно ми благодаря, аз съм, винаги се вълнувам, де, когато става дума за моето отечество, което е бъдещето и на моите деца, внуци и така нататък. Живи и здрави бъдете, чакам все по-стойностни неща в защита на майка България. Благодаря ви, живи и здрави. Дай Боже. Ами тази книга... Аз казах в началото, тя няма аналог, но не само в българската литература. Значи с подобна сила, поне за мен, звучат твърде малко книги. Ето, например, Дневниците на Стендал, описанието на Наполеоновия поход. Друга една такава книга, която е така на границите на друга епоха, е Началото на непознатия век, тетралогията на Константин Паустовски. Един голям приятел на България. И тук спирам. Значи, има отделни такива моменти на Андрей Бели, има Иван Бунин, има руската емиграция, която тъгува за изгубената си родина в чужбина, но тя там е някакси по-литературна. Там има една друга визия, една друга гледна точка, която всъщност чужбината е наблюдателницата, откъдето руската емиграция, която създава велики творби. Да си спомни само, че един Иван Бунин получава Нобеловата награда. Да, така е, това е. А той един от Шолохов. Шолохов последствие. После. Шолохов 60-те, 62-та година. Но Иван Бунин, който именно за своята проза, защото Бунин е известен повече като поет в родината си преди емиграцията, и точно на границата, която той минава през София, той пише знаменития си дневник, като една страшна книга. Където руски емигранти са му крали. Окаяни дни. И тук той се среща с Константин Константинов в София, т.е. Константинов отива при него. Той от Франция е предложен като белоимигрант за Нобелова награда. Да, да. Там и умира, там и получава Нобеловата награда, там е и прахосал, между другото. Но такива са били времената, не може да съдим никого. Бунин е един от гениалните писатели на 20 век. Той е съпълнен писател. И аз мисля, че такава в тази интонационна среда, в този регистър литературен, спокойно се вписва Константин Константинов именно с тая своя прекрасна книга. Защото това е книгата на епохата. Това е книгата Дневник на епохата. Но трябва да се подчертая. Виждате, че
Тази книга всъщност е като бойно действие, което се развива на различни континенти. Имам предвид в различни градове. Дали ще е Сливен, дали ще е в Париж, дали ще е в Белград, дали ще е в София. Константин Константинов всъщност говори за времето си. Говори за своята епоха и тази епоха е знаменита с няколко неща. Тя е забелязана, това е забелязано не само от него. За мен той се родее с един друг гениален писател, Томас Ман, който във Вълшебната планина дава така един последен реквием на това време, в което хората още са били хора, хората са се чувствали като човечество, преди да бъдат нацепени, надалени, да бъдат раздробени, както днес, нали, по същия начин, само че тогава с помощта на една кървава война, първата кървава война на човечеството, която отнема десетки милиони жертви. И тогава рухват не само империи, като руската и австро-унгарската, тогава рухва и понятието за единството на човечеството. Тогава започва този прочут наш екзистенциализъм, това отдалечаване на човек от човека, това разпадане, което продължава и днес, макар че, вижте, нали, уж целите на една такава общност, като европейската, е да обединява, а ние се атомизираме, ние се превръщаме в едно нищо, в едни нули на историята, едни отделни атоми, които дори в своето семейство, не в родината си, се чувстваме некомфортно. Как прочита срещата на Константин Константинов с Иван Вазов? Значи Стефан Бобчев е този. Стефан Бобчев е един човек, който не го обича. Така е. Имаме много разъедлив характер, изключителен еродит. Аз преди 10 ноември имах щастието да получа част от неговата библиотека и там видях десетки книги, които са му посвещавани, къде от куртуазия, къде между другото и с Собич, къде с уважение, както например Елин Пелин, мой посветил, тъй като Елин Пелин 1927 година, тук ще стане вероятно въпрос за това, но той издава книгата на неизвестния тогава гениален български поет Димитър Бояджиев, Вечерен трепет. 16 години след смъртта му и една от първите книги, авторските екземпляри, които той подарява, е на Стефан Бобчев. И тази книга аз притежавам. Тя е с корекциите, нанесени с молив от ръката на Елин Пелин върху печатарските грешки, вътре печатните грешки. Стефан Бобчев по това време е в кръга на Иван Вазов. Иван Вазов идва рядко в кафене България, това е едно от литературните кафенета, но Стефан Бобчев поддържа приятелски отношения не само с него, с много знаменитостите на това време. И един ден той среща Константин Константинов, който по това време е един от активните сътрудници на Балгеран. Балгеран е по това време той вече е списание, не е вестник, негов редактор е Александър Божинов. Интересно ми е тук, че всъщност те са роднина, а не се познават. И Константинов пише дори как се среща за пръв път с Александър Божинов. Той го пита, вие ли сте душечка, тъй като това е един от псевдонимите на Константин Константинов. И така Стефан Бобчев един ден му каза, едно ваше разказче беше забелязано от Иван Вазов и той иска да се срещне с вас. Тази среща става в полето на Народния театър. Народния театър, който по това време се открива през януари 1908 година. Между другото, с няколко отлагания, това е най-модерната театрална сграда в Европа. Тя и до ден днешен е внушителна и е прекрасна, прекрасно вписана, между другото, в архитектурния пейзаж на централната софийска част. И тогава при тази среща Стефан Бобчев казва, ето господин, това е писателя Константинов. Представете си какво е било чувството, с което е посрещнал тази хвалба, защото това е похвала от страна на Иван Вазов, разбира се. Самият Константинов, той казва, едва не получих припадък, всичко беше като във сън. И Вазов му казва няколко насърчителни думи. Това е времето, когато, между другото, в България започва да нахлува една модернистична вълна от същите тези студенти, които са завършили и се върнали без да завършат, но са следвали в западни университети и привнасят в българската духовна култура западния модернизъм, но това е друга тема. Имаме зрител на телефона, заповядайте. Не, няма. А трябва да се каже, че по това време творчеството на Вазов, казва Константин Константинов,
Златската царица Нора Борислав по патриотичните му военни стихотворения даваше основания за подобно пренебрежително отношение. Аз не съм съгласен за патриотичните военни стихотворения на Вазов. Има ли нещо по-изчистено от стихотворението новото гробище Край Сливница? Значи не е само това. Да. Към Вазов едно такова отношение е било внушено от Кръга Мисъл. Да. Кръга Мисъл, който е един от най-спорните интелектуални кръгове в България, при него е като штракането на лампата посред нощ, като штратни става светло, като изгасиш става много тъмно. Така поляризирано, така графично се отнасят и много от интелектуалците, съвременните български интелектуалци, към Кръга Мисъл и към хората в него. Такова е било отношението по това време към всичко това новото, което е нахлувало. И разбира се, как едно такова ново, да го наречем модерно, така наречение модерно по това време, ще намери почва в една страна като България, където е жива песенната традиция на фолклорното ни творчество, нашето велико фолклорно богатство, където между другото все още се налагат образите на Ботев, те стават национални герои, образите на Левски, образите на Раковски, на Чинтулов, на Любен Кирилов и така нататък, онези, които сега ги има във всяка читанка, но тогава те не са се срещали с този пиетет, тяхното творчество. И ето, разбира се, това, което цитира Константин Константинов, е един период, в който Вазов сякаш, това е преди Балканската война, изпитва една творческа криза. Там са и Казларската царица, и Борислав. Произведения, които са някакси литературни, не са в духа на ония национален романтизъм, който облъхва епопея на забравените чичовци. Всичко мое, немили ни драги. Чичовци и немили ни драги подчертава тяхното значение. За... Той в последствие казва, нали, но кога? Когато оттича, значи той е умайваш газ, той е пропан, бутан, той е зуман и зарин, който каза добро да излъчва Кръга Мисъл, за да утвърди себе си, тъй като между другото в дъното на целият този естетизъм, на този творчески кръг е самоутвърждаването. И особено така яростен в това отношение е Пенчо Славейков. Господин, да, има зрител на телефона, заповядайте. Няма. Сега, Константин Константинов казва, теоретикът на писание Мисъл, доктор Кръсто Кръстев, не оказа за щастие никакво въздействие на никого от големите писатели по това време, които остават такива и до днес. Защо за щастие не оказва никакво въздействие? Много е интересен този момент. Много е интересен, действително. Това е... Така е, може би, един от най-сериозните парадокси в българската литературна история, защото самият Константинов говори с уважение и с почет към делото на доктор Кръстев. То заслужава уважение и заслужава почет, защото Кръга Мисъл, обединен около списание и мисъл, всъщност самият Константинов казва, че не толкова идейните платформи или естетическите на самото списание, колкото личностите, които ги издават, групират около тях съответните писатели, съответните хора на словото. Така е и с това знаменито списание, което излиза за 16 години, от 1898 до 1907 и 8 година. И негов вдъхновител, негов издател е именно доктор Кръстю Кръстев. Доктор Кръстю Кръстев, който е една от най-еродираните личности на епохата, да, безспорно, но който, за съжаление, не притежава таланта, да речем, на същия този Георг Брандес. Георг Брандес, който се умява, така в продължение на 12 години той пише своята литературна критика, като портретува европейската литература по начин, който не е правен до тогава. При доктор Кръстев обаче някакси дребните махленски заяждане, и то предимно с Титана Вазов, му попречват вероятно да изрази таланта, който му е даден от Бога. И той го прехосва точно в едни такива махленски сражения, които, за съжаление, се отразяват и върху хората край него, защото всъщност
В кръга мисъл, големият творец не е от кръга мисъл, той се нарича Пейо Крачолов Явор. Той е привлечен и в един момент даже легитимира кръга мисъл. Това е един от най-сериозните му творчески периоди на Яворов. Но всички до един, Пенчо Ставейков, доктор Кръстев, Петко Йорданов Тодоров, който е брат на Мина, любимата на Яворов, син на Чорбаджи Йордан, който е един от големите богаташи на времето си. Всички те са кабинетни писатели. Да, да. Какъв е Яворов? Хъша, войводата. Да. Телеграфист от Черпан, който в Черпан пише, в Стралдж, който пише гениалните си произведения Градушка на нивата. Там и Яворов в последствие. Дедно на пъти са потайни, така. Да, Хайдушките купнения. И Яворов на на кръга мисъл с неговата нощ, която е един литературен цикъл, който е написан от един великолепен версификатор, но това не е Яворов. Да. Това е някой друг поет. Това е поетът, който е заразен вече от книжовността на кръга мисъл. Защото аз не съм привърженик на великите влогове, които е направил този кръг в България. Мисля, че там трябва да се говори по-сдържано, макар че напоследък излязоха няколко крещящи книги, възхваляващи този кръг мисъл. Трябва да бъдем обективни, трябва да гледаме нещата от към тяхната приносна страна, да видим до каква степен, хайде, добре, дошли са тук да цивилизоват дивия български народ, дивата българска култура, да окажат влияние. Какво влияние оказват? Дайте резултата да видим какъв. Ами, че един златород на Владимир Василев е титан в сравнение с кръга мисъл. Самия Владимир Василев, който е сам всъщност. Но пък, за сметка на това, самият Константин Константинов казва, ние получихме този пиетет, тази любов към кръга мисъл, към списание мисъл от своите бащи. Все пак това е първото, единствено литературно списание с такъв висок камертон, даден още в началото от доктор Кръстев. И още повече, че там е имало една литературна веротърпимост. Тази писания, като се изявяват всички имена на това време, нашата литература. Да, заповядайте. Заповядайте. Обаждаме се от бюджета безравен. Какво става с него? Защо се правите на глухи? Защо господин Бойко не праща тия 2 милиарда? Ама това не е предаване за Бойко сега. Сега, през същото време в ежедневниците се печатаха преводни романи, повести, разкази, поместа се театрални и литературни рецензии, казва Константин Константинов. Защо сега в ежедневниците не присъстват литературни преводи, литературни рецензии, да кажем? Значи ние след 100 години, вижте, до къде сме стигнали. Вижте, че в момента в България, ако нещо е най-усъкътявано, усъкътявано с помощта на нашето Министерство на образованието, с помощта на Института по български език, който се прави всевъзможни експерименти, там някакви хора, ето взимат заплати, махат членове, връщат български език към неговия синтетизъм, сливат предлози са съществителни, да. Кой като му хрумне, никой не ги спира, никой не взема отношение от държавна гледна точка, от Министерството на просвещението. Това не става ли? Не би ли трябвало да стане с носе народно обсъждане? Да. Как може 5 или 10 човека, които мълчат, нали, като щрауси по отношение на закона за български език, по отношение на банатския говор, по отношение на македонските говори. А що се отнася до експериментите, за които загробват български език, те са първи и те са всъщност развяват байрака на тези движения, на тези актове. Сега, разбира се, в уния времена вестниците, изписанията, изданията, които общо взето не просъществуват, Бог знае колко дълго, твърде малко се задържат и да, женски преглед, Зора, Златорог, вижте, други такива списания като Начало, като Хиперион, като Звено, те съществуват по няколко броя, няколко години. От чисто финансова гледна точка. От това, че всъщност и тогава, независимо от всеобщия стремеж към образование и към култура, държавата не се отнасяла грижливо към онова, което създава нейната словесна култура. Не се отнасяла начин, по който, между другото, да издигне тези хора в ранг национални личности.
Това е ставало благодарение именно на такива списания, на такива личности, на такива писатели, като Шишманов, като Дотор Кръстев, като включително Пенчо Славейков, който има няколко прекрасни есета. Едно от най-прекрасните есета за българска народна песен е негово. Но и на Пенчо Славейков дължим първата статия също Ботев. Значи, младият Пенчо Славейков рипа и веднага си мери байрака. Не, за Вазов, той води война с него. Мери си байрака веднага с Ботев. Да махаме Ботев, да слагаме там самия Пенчо Славейков. Тази политика е политиката и на списание мисъл и на кръга мисъл. За съжаление, това не е градивна политика. Виждаме, че тези рецидиви днес са ежедневие. Тук дума да не става, че ще видите някаква рецензия, някакъв отзив за нещо културно, нещо, като не е свързано с убийство, с кражба или изнасилване на някоя баба. Нашите вестници стават тиражни именно с мръсотията. Явно български народ има нужда от тая мръсотия, тя е жълта мръсотия, тя е червена, кървава и я потребява, консумира я, след като имат тиражи на такива жалки издания. Кой си спомня днес за списание Слънчоглед на Димо Кьорчев? Издал Нечиста сила на Елим, от Елим Пелин и новите стихотворения на Димитър Бояджиев. Да, значи новите стихотворения. Той Димитър Бояджиев има общо 15-тина стихотворения. Една поема Бургашка. Димо Кьорчев е литературна фигура от нашия духовен живот, която, между другото, съпътства много други велики имена, като тръгнем от Димчо Дебелянов, минем през Подвързачов, през самия доктор Кръстев, през Дьон Чубелев и така нататък, да, и така нататък. Нямало е начин да не посегнат към журналистиката, тъй като това е било единственият начин, може би, за хора от такъв порядък да се препитават, тъй като по това време писателят и за писателството към този вид творчество се е гледало с насмешка от страна на имуществените класи, на управниците, тъй като това не е било свързано с пари. Значи, тази епоха е класифицирана като време на първоначално натрупване на капитала. Как се трупва капитал? Сграбен, разбира се. И си представете едно такова изкуство, като поезията, като литературата изобщо, което е изкуство на морала, на нравствеността, да бъде възприемано от грабителя с охота и с удоволствие. Ами че това е отрова за него. Ето, имаме зрител на телефона, заповядайте. Господин Захарев, аз се моля за извинение, но искам да поставя още един въпрос на вашия гост. Мисля, че и друг път съм го поставил, но това е според мен много важно предвид събитията, които напоследък стават в училищата, в българските училища. Нека вашия гост да каже няколко думи за литературата, за детската литература преди 9 септември и след 9 септември, а да не говорим за сега, когато всичко, което е свързано с децата, е свързано с убийства, с бойща, спорта, дори в спорта се набляга предимно на не на хуманните спортове, а на тези, които са с шамари, ритници и какво ли не. Нека за това да говорим и за тези млади души, млади дечица, които са тероризирани, според мен, направо с тези отвратителна литература за тях, която е да не говорим за илюстрациите, които са отвратително грозни. Само един пример. Доктор Шишманов е студент на един знаменит учен, философ, естет Вилхелм Вундт. Да, да. Комуто принадлежи знаменитата фраза за Германия, за децата на Германия. Днес деца, утре народ. Значи, разбира се, подобни паралели те са болезни за нас, за една загиваща нация като нашата, за безхаберието, с което управляващите на България от 30 години се отнасят към този геноцид, а и участват в него. А той може да се спре само и единствено не с измислената панацея, наречена икономика, а с духа, с духовността, с всичко това, което е извън кълта, от който е съставен и направен човек. Т.е. от духа и от душата. Какво се прави в тази насока? Ами, точно с
така, усилията на родното ни Министерство на образованието, се разграмотява българския народ. Свалят се безмилостно от някакви новоизлюпени професори, професорки, свалят се безмилостно класици, хора, които са възпитавали и са възпитавали поколения наред българи. Заместват се с някакви неизвестни техни творби. Примерно, махаме подигрото и слагаме Борът, да речем. Макар че Борът, първото стихотворение на Вазов, си заслужава да бъде сложено там. Но, примерно, взима се първото произволно стихотворение от нагласената Гусла или Люлика Миземириса, творби, за които с право, между другото, се отнася критично и самия Константин Константинов. И се маха подигрото. Защо? Ами, защото там се накърнявало самочувствието или пък етническия мир, моля ви се. Тъй като се говорило също турците. Ами също турците ще се говори, разбира се, също кого. Да не би също австрийците трябва да се говори в него и да дигат въстание героите на пръското въстание. Но тази традиция, да става традиция вече, тази тенденция, за съжаление, аз не виждам какво може да я спре. Не виждам, с извинение и пред моите приятели от патриотичните сили, какво правят те в това отношение, защото след като се полират мозъците на българските деца с Хари Потъра, се полират, между другото, по изключително съзнателен начин, и то с държавни средства, и то с държавни, с усилията на държавните чиновници, от българските буквари и читанки се махат великолепни произведения, като започнем от Дора Габе, през Баграна, през Селим Пелин, през който и да цитирате, всеки един от тях е създател на класически български творби. Няма го Ян Бибиян, но ще го има Хари Потър задължително. И в поредицата на тези духовни убийства, между другото, списъка започва да расте и расте необезпокояван от никого. Какво утре ние ще произведем, мислете си, след като правим днес това, което правим. И след като нямаме сили, или пък сме малодушни и безволеви да го спрем. Затова може би се обади тук нашият зрител, защото в крайна сметка само приказките ни остават, действия не се набелязват. Виждате какви решения взима временното правителство. Цяла Европа мълчи, не взема отношение към ситуацията с Турция. Ние рипнахме веднага, признахме първи Македония, първи взема отношение към Турция. Все едно, че между другото това е бащиния и някакви временници, които утре никой няма да помни, те решават съдбата на родината. Да. Константин Константинов си спомня за Павел Делирадев и Специален и начало. Кой си спомня де за Павел Делирадев? Той е забравен, незаслужен човек. Павел Делирадев издава начало в Солон, започва издаването 1908 година, и същото година той го премества София, в София. Значи той е едно от многото начала, за които изпоменахме преди малко. Да. Разбира се, личността на Делирадев, той е един възрожденец, човек, който е така участник в борбите за българското самосъзнание, за революционните борби на България, за освобождаването на Македония. В крайна сметка, вижте, че ние забравяме реални герои, реални личности, че в нашите, пак ще се върна на темата, в учебниците ни по история се омаловажава делото на една такава светиня като Левски. Или се търси нещо, което внася друг елемент, а не светлина. Тоест внася мрак в неговия портрет. Внася тъмнина, за да може между другото и той да бъде окален, като всичко българско. Кой ги окалва тези неща? Кой хвърля тази кал? Константин Константинов, между другото, набелязва тези процеси още в началото на века. Те са били съпътстващи и тогавашното българско общество. Но е имало сили това общество да ги преодолее, а сега не ги виждам. Да. Каква е ролята на Адриана Бодеска за българския театър? Той казва и Христо Ганчев, и... Не, мъж Христо Ганчев. Който всъщност тогава професията режисьор не е съществувала. Българския театър, даже един от градителите му е чужденец, той е Николай Насалитинов. И мисля, че в неговия театър, в Народния театър, завърши творчески си път и Таня Насалитинова. Но това е времето на Сабо Огнянов, това е времето на Христо Генчев, това е времето на Адриана Бодеска. Адриана Бунеска, която между другото е знаменитата дама на българския театър. Защото тук
може би трябва една-две минути или едно предисловие, цитирайки самия Константин Константинов, който каза, отидохме с Войчо Мина театър. Какъв театър? Там, където са халите днес в София, има един купол сред мръсния площад. Той купол, има някакви рекламни дъски, ги нарича той. И казва, той ми заведе на театър, гостуваше една турска трупа, която представя пиесата Леблебиджи Хорхор Ага. Леблебиджи, предполагам, че от Леблебия, човек, който прави кафе, аз не съм гледал, нито съм чел другаде за тази постановка, но Константинов описва самото представление така. Ето, казвате, се появиха с националните си дрехи, турските, с чалмите, с носиите си, започнаха да пеят кючеци, започнаха да се мяркат там яшмаци, там играят само мъже в турската трупа и казва, цялата тази ориенталщина на фона на какво? На фона на една млада театрална прослойка в България, която започва между другото с великата руска класика, с Островски, с Чехов, с Толстой, с Достоевски. Започва между другото с Ернани на Юго, започва с Пшебишевски, с онова, което всъщност е европейската култура, с Юлиус Словацки. И няма, вероятно, в цялата книга по-удачно сравнение, което да говори в полза на този ентусиазъм, който движи хората на български театър. Театър е бил първата завладяваща магия по това време. Имаме зрител на телефона. Да. Remote access. Да. Алло. Да. Добър ден. Да. Искам да се обадя от София, се обаждам. Знам. Кой сте вие? Заповедайте. Да кажа на вашия събеседник, че талантът на писателя, талантът на поетът не се увеличава от аплодисменти. Този, каквото е казал Костадин Костадинов, казал го е, че ще просто прочиташ книгата и сам си вадиш изводите. А колкото и да възвеличавате какво е бил направил той, това се едно в въздуха някакви се хвърлят такива неща, които... Кой въздух? Ама той е сталинист, така че... Това вие го знаете, но питайте българските деца, питайте ги кой е Вазов. Да. И всичките ваши аргументи просто отпадат. Да. Само да децата... кажа друго нещо. Кажете. Че искам да кажа писателят. Аз съм, между другото, този Костадин Костадинов начал романът Бродяга. Но искам да... Романът Бродяга... Няма такова нищо. Няма такъв роман. Значи грешка. Не, вие имате грешка. Има два романа. Кажа, че писателят носи веригите на времето. Той се враства в своята епоха като дървото в земята, откато пие сокове. Така че този, който вие казвате писател, го е казал това нещо. А защо сега ще ви задам един въпрос? Един факт, нали? Не въпрос, а факт. Пред който факт, както се казва, пред фактите мълчат и боговете. Колко културни селища имало преди 9-ти и след 9-ти? Колко кина, театри и така нататък имало преди и колко имало сега? Нали, смисъл, че комунистическите са били много... Значи, не ви разбира въпроса. Това е опита да ме завлечете, да ме завлечете на вашата територия. Аз не гледам нещата преди и след. Ние тук не констатираме колко велик писател е Константин Константинов. Явно не сте разбрали с какво говорим. Говорим за една епоха. И понякога, тъй като има паралели, и то много сериозни в днешното време, правим съпоставката, разбира се, за съжаление, тук ще се съглася с вас, за съжаление, равносметката не е в наша полза, в полза на съвремието, и няма как да не се съгласим с тази тъжна истина. А колкото до това, че не се знае кой е Константин Константинов, мога да ви подпиша декларация. И все по-малко ще знаят не само него, и такива като мен. Константин Константинов се познавал с художника Георги Машев, който го отвел при Димитър Подвързачов, Георги Райчев, Димчо Дебелянов. Забележите каква палитра от индивидуалности на едно място. Нема е възможно да се съберат такива и сега. Каква е ръководната роля на Димитър Подвързачов? Той е така
Шкловски изиграва ръководна роля там, водеща роля, да кажем. Вито Шкловски в книгата си за символа казва, всяка епоха извиква своите гласове, които да я изговорят и да я изразят. Тази епоха извиквала на историческата сцена точно тези гласове. Георги Машев, който с писание Експрес го обявява за най-добрия художник между двете войни и го обявява в две последователни статии, след като той единственият чужденец, който е пред като член на клуба на 100-те художници, излага в Лувъра своя знаменит цикъл Адам и Ева. В момента нашите зрители могат да отидат, има изложба на Георги Машев в София, може да я видите. Това е един от най-уникалните художници, приятел на Димчо Дебелянов и на кръга около Димитър Подвързачов. Знаменитата снимка, която е на Димчо Дебелянов в профил с един човек с бомбе и с бяла риза вратовъзка. Това е двамата снимката между на Димчо Дебелянов с Георги Машев. Георги Машев е от Пазарджик, той умира в Александровската болница 1946 година. Един от основателите на Дружеството на южнобългарските художници. По това време знаменит карикатурист. Да. За него Константин Константинов пише, той беше потопен целия в своята люта живопист и смяташе себе си за човек, в който са се вселили демони, за завършен егоист, а всъщност беше за тази поза, за тези негови думи се криеше една крехка личност, един чувствителен човек, който независимо от всичките си призиви към космополитизъм, създава едно изключително дълбоко народностно живописно творчество. Изключително дълбоко. Значи всичките му сюжети са почерпени от българската митология. Разбира се, тук изключвам кавалетните му портрети, грубови фигуралните му композиции, които участват хора, близки. Той има няколко автопортрета, включително тук. Но Георги Машев, който по това време другорува, те са и връзници с Димчо Дебелянов, правят 120 години от рождението им. 1897 година са родени и са изключителни приятели. Център на тази група е Димитър Подвързачов. Значи Димитър Подвързачов е една от фигурите, които за мен поне са като странджата на Иван Вазов, само че не за хъшовете, а за литературните хъшове в България, защото Подвързачов няма академично образование. Константинов пише, че той сякаш е озарен от някаква вътрешна светлина и имаше този рус мъж с добри усмихнати сини очи. Каза, имаше магнетична сила да привлича всички край себе си. И те, Димчо също притежаваше такава сила и каза, много пъти те се запиваха и пиеха по цели нощи с хора, които не познаваха и намираха прекрасен общ език с тях, а на другия ден забравяха имената им. И така, Подвързачов, който така един от бащите на българската хумористична поезия. Разбира се, не е родоначалник, не е друг, а е Ботев с неговите гениални шаржове на тогавашните неговите съвременници, културни и обществени и революционни дейци включително. Но при Подвързачов, между другото, може би така за пръв път с такава сила зазвучават диалектните думи в неговите хумористични стихотворения. Той има един блестящ цикъл под Шинара, който съветвам хората, които обичат добрия смех да прочетат, защото всичко това е с така една целият този цикъл от 7 или 8 стихотворения, който е пълен с турцизми, разбира се, употребени изключително на място, изключително на време. Там всичко, което се случва с неговия герой Алито. Се говори за нравствени моменти, за категории като истина, като честност, като почтеност. И даже там има един такъв момент, както лирични герой съветва Алито. Кой истината? Тя ли те подстори? Тя никога чик не се говори. Уж хората от нея нямат страх. Но кажеш ли някому в очите, стисни душата си между зъбите, че има да ядеш, за де пердах.
А, мисля, че и днес казването на истината е съпроводено с такива заплахи. Единствено... И така, така да. Тази група Константинов споменава имената на един Георги Райчев. Да, това са хора, дошли от провинцията Георги Райчев, който няма нито средата, нито образованието, което имат другите. Също е принуден... Той се опитва да наваксва. Той не само се опитва, той наваксва, той се пробива път. Той става един от знаменитите български билетристи за времето си. И другоруват с другия един такъв велик музикант, като Петър Райчев, големия български певец в последствие. Но там той споменава името на някой си Николай Михайлов. За него ще стане дума в последствие, тъй като това е всъщност неприсъстващия. Константинов казва, живеещият в Швейцария или във Франция ли Николай Михайлов, който в последствие получава от Георги Бакалов псевдонима Лилиев. Да. Лилиев също е към тази група. Лилиев е една знаменита фигура. Е, как, това, това е човека, от най-брилянтните поети в България. Не само това. Значи, може би, така в оня момент, в който действително вазовия романтизъм стои като монумент в центъра на българската литература, се появяват ветрове, които в последствие се опитат да бъдат окачествени отред наши литератури, критици, като някакъв символизъм, като експресионизъм и някакви други изми. Всъщност това са именно, това е новата българска литература, литературата и по-точно поезията на новото време. Там е Яворов, там е Николай Лилиев, чието той казва Пепероди, Пепероди, тънки сребърни крила. Звучаха, казва, не само непонятните, звучаха по-новому. Звучаха по друг начин. Да не говорим за Христо Ясенов, един бесящ поет, който също е от тези кръгове. И 1914 година те започват издаването на едно списание. Това е списание Звено, което е създадено и организирано на същия този магазинен принцип, както и почти всички наши списания. И разбира се, фигурата на Подвързачов е привлекателната, притегателната фигура, която привича пера от ранга на Георги Порфирович Стаматов, на Семей Йордан Йовков, който чак по-късно, той по това време, Йовко пък до 11-та година публикува стихотворение. Има някъде към 30-ти на стихотворения, които публикува в някои от изданията. Там на Павел Геннадиев, художник, на Съзнание. Значи, даже първото му стихотворение публикувано в списание Съзнание 1902 година. И чак в последствие с своите военни репортажи, с Те победиха, с Вечери в Антимовския хан и Старопланински легенди, ние знаем гениалния Йовков, който е гордост на всяка една национална литература. Не само на нашите. Сладкарен цар-освободител, идват и Христо Ясенов, и Йордан Йовков. В групата влизат и еталонът на всички български преводачи, Георги Михайлов, Людмил Стоялов. Случайно ли са събрани тези хора? Аз не мисля, че са случайно събрани. Всичко това е духовната ситуация на времето, ако се послужим с термина на Карл Ясперс. И да продължим пак с Ясперс и неговото определение на четящото съзнание. Тук обаче става дума и за нещо друго. Как тези хора, знаете, че Йовков не е бил от най-общителните хора, може би трябва да добавим и Спиридон Казанджиев, и самият Николай Лилиев, тъй като Йовков е поверява единствения коректор и редактор на Йовковите текстове е Николай Лилиев. Единственият, който е изключително прецизен, който прекрасно владее български език и така е бил много отстъпчив и тази негова черта е била експлоатирана от много от хората покрай него. Често пъти, между другото, безвъзмездно, даже повечето пъти. Цар-освободител аз го заварих на нагъла на Раковски и не само аз. Имаше даже един момент, то беше художествена галерия, дето сега е Руската църква, нагъла на Раковски и цар-освободител. И той имаше няколко практикавала такива дървени, като подиуми. Там са стояли масите. Идвали са една огромна част от
българската интелигенция там, не само писатели, художници, да. Идвали са музиканти. Има няколко книги посредени на Стара София. Аз сред тях откроявам три. Значи на Христо Буковски, която е за Древна София преди всичко, да. На Дончо Иванов и Марко Семов и на Владимир Синтила. Защото една отделна тема, и то тема, която е може би сред първенстващите теми, сред първите теми, това е литературното кафене. Да, да. Това е един феномен, който в момента вече не съществува в България. За съжаление, може би само в България, в Румъния го има, в Гърция го има, в Турция има литературни кафенета до ден днешен, а Сърбия, да, нали, да. Там пък са най-чести, там са най-тачени. България литературните кафенета вече са минало. Минало са, защото нашата литература в момента тръгна по някакви неведоми пътища. Тя вече не е онази монолитна литература. Няма она е цялостна, за която се обади зрители, с който дебатирахме преди малко. И няма и да има. Да. Така е. Явно българските времена са други. Явно тази груповщина, която в момента Севен се хвали сама, която се самообслужва по принципа на 100 метра в някогашните за частно ползване. Едва ли в скоро време ще излучи голямата фигура, голямата книга, ще каже големите истини за живота, защото в момента онова, което непрекъснато се внушава и на младите писатели, това е пазар на цена на изкуството. Продажбата. Значи на всяка цена ти трябва да продадеш това, което продаваш. Тоест, ако го преведем на български език, това са трите шестици. Какво продаваш, след като ти продаваш душата си? Ми продаваш се на дявола. Да. Кои чуждестранни автори са популярни? Иван Бунин, Александър Блок, Станиславски, а от Запад Антуан Дюсен-Екзюпери, в превод на Константинов, мисля беше. Да. Да. Той превежда Малкия принц и избраните произведения на Екзюпери. Верхард, Джек Лондон, Киплинг, Хаутман. Повечето интелектуалци са съзнали френски език и руски. Значи, в България, с това го казва самият Константинов, в България почти на часа преди революцията, а и след това вече в други формати, преди революцията са пристигали почти на часа почти всички издания на това, което е представлявала великата руска литература. А началото на века, 10-те години, последствие вече и 20-те, нали, но там с един затихващ елемент, тъй като вече настъпва диктатурата, един от най-интересните периоди на световната литература. Тъй като в руската литература битуват, създават свои основи, развиват идеите си, няколко школи, които в последствие оказват изключително силно влияние върху европейската култура, след като техните носители, техните автори са изгонени, депортирани от Русия, емигрират. И това е включително една такава уникална философска школа, като групата Вехи около Николай Бердяев, Симеон Франк, Гершенсон, Булгаков, Иван Илин и така нататък, и така нататък. Самият Бердяев, който в чужбина, Бунин, за който споменахме, Максимилиан Волошин. Това са десетки имена, които всъщност те не стават собственост, ако мога така да се изразя, на чуждите култури, тъй като те и там продължават да творят на руски език и създават свои общности. Но оказват едно огромно влияние. Тук е и граф Алексей Толстой, като последствие се връща. Тук са кубистите, тук са Шагал, да не говорим за другите художници. И ето цялото това влияние, което оказва руската култура върху европейската култура, се разпростира и в България. Значи, имайте предвид, че цялото културно пространство е било като една единна тъкан. Да. Хората не са мислили като за някакви различни, независимо от политическите граници, независимо от стълкновенията, като примерно българо-сръбската война или сръбско-българската война. Но този интерес, това постоянно следене на културата на чуждите страни. Заповядайте. Добър ден. Да. Аз се казвам Георги Иванов Нецов.
И искам да поздравя вашия гост. Аз с огромно така удоволствие слушам всичко казано от него. Искам да направите една съпоставка с Меглена Кунева и с този човек. Този човек е достоен да бъде министър на образованието, на просвещението, както казаха някои в старите хора. На просвещението, на просветата. Нека цяла България да чуе какви хора имаме и тези достойни хора са извън, извън обсега. Не им дават трибуна. Но ако ми позволите, то е той е умрял в 1970 година, Константин Константинов. Да, Константин Константинов е умрял през 1970 година. Не може да се... Къде е Миглена Кунева, къде е Константин Константинов? Нашите министри са членове на политически кабинет, а не на естетически. И в това отношение нека да си довършим въпрос, защото той е много важен. Значи, тая дифузия, за която споменах в началото, продължава, обаче тя винаги е двустранна. И от Русия вече нашите българчета тръгват да учат на Запад, значи предимно в Виена, предимно в Австрия, в Германия, в Франция. Франция, да. И вече епизодично на други места, но оттам идва и интереса към френската култура. Оттам Георги Михайлов, за който споменаваме, това е първият конгениален български преводач на поезия. Това е изключително рядко изкуство да превеждаш поезия. Между другото, 70-те и 80-те години България притежаваше една от най-уважаваните преводачески школи в света. Аз беше време, докато дръгорувах с такива прекрасни преводачи, като моя приятел и съгражданин Стоян Бакърджиев, който беше доен на българския превод, Григор Ленков, Петър Велчев, Любенов и десетки Драгомир Шопов. Говорили сме и за тях и тук по някой път, но българската култура беше, между другото, точно в този двустранен момент беше представена и другаде на реципрочни начала. Сега това го няма. Сега, между другото, ние превеждаме повече, отколкото произвеждаме, отколкото предаваме навън. И държавата ни не прави абсолютно нищо. Тя закри, между другото, и онези центрове по славянистика и по българистика, които се занимаваха в тези страни, включително в Италия, където имаше много силна българистика. Закри ги, остави ги ей така да залинеят, защото не се интересува от България и нейното значение като културен феномен в чужбина. И всичко това вече е работа и е по силите единствено на личности, на фундации някакви, на хора, които са патриоти. В случая обаче, ето този труд, който е положил Георги Михайлов. Какво всъщност прави той, като превежда прокълнатите поети? Ами той създава един нов пласт в българската поетична култура. Стоян Бакърджиев казваше, защо аз работя в тази насока? Той Едгар По превежда, Жерар Дюнирвал и така нататък. И Андрей Шит и така нататък. И Мажелкен. Но това, че прави достояние не само информативно на българската читаваща публика тези велики произведения, а, като казваше Бакърджиев, те стават собственост вече на българската култура, защото са направени на автентичен български език. Това е най-важното. Да. Значи превода всъщност усъвършенства български език. А не, че ние се запознаваме само с това какво става с някого някъде си. И така, впрочем, всичките тези, за които говорим, са били и преводачи. До един. Даже Димчо Дебелянов, знаете случая с дъщерята на полковник Петрунов, точно в момента на един такъв превод на Пиер Люис на романа му, еротичния роман, или най-еротичния, както се го наричали във Франция, Афродита, той се запознава с Елена Петрунова, тя му помага и баща я разстрелва. Да, да. Там в един момент, който Дебелянов живее. Той говори за това Константин Константинов. Да, той е бил там свидетел. На... Константин Константинов пише за Славянския събор в София. Той е събор организиран от знаменосците на старото славянофилство от втората половина на 19 век, искаше да обедини всички славянски страни в една реакционна общност под водателството на руските черносотници и на могъщото руско православие, пише Константин Константинов. По какво се отличава от руската черносотничество политиката на Путин и руския патриарх? Има сериозни отлики. Сега да не забравяме, че Русия не е от сини на патриарх Алексей, не е Русия на Путин и на патриарх Кирил. Славянския събор предизвика протеста на
такъв е човек като Пенчо Славейко. Разбира се, Пенчо Славейко, други го уволняват за това. Петко Юрано Тодоров също пише между другото на протестна нота. И естествено, защото в крайна сметка, нека да бъдем откровени, всичките тези панславянски напани имат само и единствено политическа цел. Да. Никакви обединяващи такива душевни съюзи не предлагат. Това е изпълняване на така, второто предначертание, първото на Петър Велики, второто на Екатерина Велика, предначертанията, които между другото дават и първото понятие, взето от един далматински монах Юрий Крижанич, понятието панславизъм. Всичко, което между другото е славянско, да се обединява. Така е, защото в крайна сметка най-могъщата страна е Русия на православието. Но Русия на православието, без България няма да е Русия на православието, няма да е държавата Русия. И ето защо между другото ние в такива случаи, без да се заиграваме с политиката, трябва да си спомним завета на един велик български цар, това е цар Борис III, винаги с Германия, никога против Русия, което той каза на Рибентроп преди да го убият. И което спазва, защото в крайна сметка, пак ще използвам един негов израз, по-добре да ядем черен хляб, отколкото да имаме черни забратки по земята ни. България е на такъв кръстопът, за съжаление, геополитически, който е между две велики християнски държави. Прави впечатление, че великите сили правят всичко възможно да скарат именно тези две велики християнски държави, които имат много общо помежду си. А ние, българите, пък сме генетично вързани, тъй като гетите, това са наш народ, това са нашите предци, които всъщност, които населяват днешна Бавария и там Северна Рейн-Вестфалия. Защо според Константин Константинов у нас символистичното творчество не може да пусне дълбоки корени? Значи, при тая песенна традиция българска, нито един модерн, бил той постмодернизъм или модернизъм, не може да доминира, не може да внесе нищо, освен да освежи език. Значи, би го окачествил това като едни козметични мерки спрямо езика. По същия начин, подобни козметични ефекти има и употребяването на диалектните форми и на диалектни думи. Затова пише още Хайтов в Диви разкази. В същото време обаче този двустранен процес трябва да бъде поощряван. Трябва между другото да се търсят, разбира се, допирни точки с всичко това, което представлява наистина културата на тези други народи, тъй като ние благодарение на историческата си съдба живяхме зад желязната завеса и бяхме изкуствено изолирани от този общ всеобщ културен процес. Сега се вписваме в него, за съжаление, хората, които държат юздите в България, се писат като слуги в него. Те отиват там да подслужат, те отиват с подносите, а не с она, което са създали Кирил и Методий, самочислениците, нашата велика култура и език. Да. Каква е оценката на тогавашните вестници преди Първата световна война срещу съклашението? Защото Русия и покровителства Сърбия и няма да получим нищо от Македония. Той дава накратко такава оценка. За съжаление, Руската империя, нашите братя освободители, към които ние винаги ще изпитаме огромна признателност, това е ясно, защото не може да е иначе, в чисто политически аспект оставят България на трето място. Значи на първо място, даже може би и на четвърто, на първо място с Сърбия, Гърция, Румъния, и чак тогава България, независимо от сходен език, независимо от българския, великия български принос в руската култура. Ето в момента върнаха се от България председателя на Съюза на писателите Боян Ангелов и Надя Попова, поетесата, където са говорили на една така среща, един такъв симпозиум. И така все още одобрение, ако това одобрение, по-скоро симпатия, са приемали техните заявления, че всъщност всичко се дължи на българската азбука по отношение на тази духовност, за която говорим непрекъснато, че ако някъде трябва да търсим сближаване, то е там, както казаше на времето и Яне Сандански, трябва да търсим допирни точки на полето на културата, а не с пушките и с ножовете си. Да. Как посреща 14-те точки на президента на САЩ Уилсън Константин Константинов? Мисля, че с надежда ги посреща. Сега
Лодовия сън има така едно един акт, който в крайна сметка на нас става причина за депресията 29-та година. Той е човека, който подписа указа за създаването на Федералния резерв. Да, да, да. Нали? И оттам нататък вече държавата представя да държава в себе си на Америка и то се отразява върху всеобщата икономическа криза. Да, обаче сега, благодарение на него... Уилсън, момент. Да, защото... Уилсън е човека, който всъщност заимства идеята на един българин, Николай Димков, който създава първия устав на ООН. Той не е само заимства, той буквално я краде. Тъй като Димков му изпраща. Това не знам дали е известно. Известно, разбира се, знае, що аз го знам. И там за първ път той предлага на американски президент да се въведат тези правила, да, на една бъдеща общност, която да избегне следващите сътресения, каквито са Първата световна война, например, и войните по принцип. Сега, доколко това се е случило, вижте, че между прекрасните пожелания, между всичко, на което на хартия, между законите включително, които уж са задължителни за всички, а не са, и онова, което е реалността, което става на дело, има разминаване и то често пъти е драстично и обикновено в загуба на България, не в нейна полза. Така че един интелигент, един писател, един високообразован човек като Константин Константинов и хората покрай него и българската интелигенция не може да не приемат това, което Уилсън между другото проповядва. Ама той застава зад България, защото президентът Климансо и Лойд Джонс са наставили за разпределението на между Гърция, Сърбия и Румъния. Така е. Така е. Така, това е така верно. Значи, независимо от всичко, разбира се, има много жестова страна и на Англия, която е била между другото ни приятел на България и Съюзната, да, Турция. Да, така е. Има много жестове такива приятелски от страна на Франция, да не говорим за Клемансо, нали, да не говорим, да, за Дизрели, преди това английския лорд-министър. В крайна сметка това е политиката. Това е политиката, да, и тази подкрепа е навременна, но тя не се отразява така, както би трябвало да се отрази сериозно върху историята на България и нейната съдба. Вижте, ние изгубихме 2 милиона и половина българи. Да. И ги изгубихме безвъзвратно. Изгубихме от 200 няколко хиляди квадратни километра, сме 111. Да. Мисля, че правителството е постъпило благородно с обезоръжените войници от Радомирската република, за което пише Константинов. На третия ден те били разпуснати да си ходят по родните места. Това твърди Константин Константинов, е който така. Е военен съдия. Да, това е така. Да. Радомирската република или войнишката Владайската република, която така братята земеделци си приписват. Да, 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 така. И по някой път изпитват ненавист към този или онзи български държавни, които са се отнесли строго и сурово към подобни опити да се дестабилизира България, защото това е най-неудачното въстание в историята на България. Да оставим на страна какво е положението на фронт. Положението на фронта е същото и за германските войници, и за австрийските, и за кой ли не, но в крайна сметка вижте, че единствено в Русия и в България се получиха такива колизии, и то братоубийствени колизии, които доведоха до много сериозни последици. Аз мисля, че ролята на Райко Даскалов не е положителна в цялата тази история, че да се паразитира, да се експлоатира естественото недоволство, глада на хората, с тяхната скръб, тяхната болка за постигане на политически цели, не само недостойно, то е престъпно. Последният зрител обаче бъде кратък. Алло. Да, заповядайте. Бъдете. Ще бъда много кратък. Искам да изкажа, преди малко вие разбрахте, че аз предлагам Константинов за министър. Аз предлагам вашия гост. Да, така ли. Това е достойен човек. Вие малко ме разбрахте погрешно. Да, да, не съм разбрал, да. Извинявайте. Министрите днес не са министрите порадъка на Константин Величков, на Вазов, на Иван Шишманов. Това са фигури, които изпълняват чужди поръчки, така че... Да. Аз не ставам за такива неща. След войната духовният живот се възвръща. Излиза списание за Торок. Като непоследен сътрудник на Владимир Василев виждаме и Боян Пенев и професор Спиридон Казанджиев. Да. Ето, между другото, вече литературният процес е кристализирал. Да, е. Той вече е приел своите окончателни форми. Казвам окончателни или завършени, защото
вече, още преди да се кодифицира, преди да се наложи този български език, книжовния български език, който през 23-та година, знаете, че пък отново е разбъркан, поне кечамак направено с Тено Марчески и наречено Марчески реформа, а и днес се разбърка по същия принцип. По това време, още преди българския книжовен език да бъде това, което е, вече съществува български поетически език. Вече съществуват такива велики поети, като Димитър Бойджиев, като Димчо Дебелянов, като Пейо Яворов. Нека да прибавим там и Пенчо Ставайков, който не е мой поет. Да, който е един воюваш също поезията поет, но в крайна сметка... Също не съм възхитен. Да. Това е един човек, който се опитва да погледне на този героизъм, априлски героизъм на нашите предци през една друга гледна точка. Прави го тромаво, прави го по начин, който между другото боли глава буквално, като го четеш, но е направено. Но това е част от българската литературна история. То ще остане и слава Богу, че има. Независимо от нашите лични пристрастия. Да. И ето, виждате, че на каква почва пристигат такива издания, като Златорог, който всъщност формира съвременната българска литература. Списание Златорог започва първите прегледи на българската литература. Разбира се, на тези, които гравитират около списанието, но гравитират всички. Да. Но това са големите пера на България, големите мислители на България, големите писатели. И след като всеки 5 години се прави един такъв преглед от Владимир Василев, той между другото дори малко преди смъртта си, а малко преди смъртта на жена му, 53-та година, те работят, съставят, нали, каталози, по какъв начин да селектират тези прегледи, за да може да се получи една история на българската литература. Апропо, тя вече е създадена от един Боян Пенев и между другото е образец за всички бъдещи истории. Забележете какво обобщение прави той на улицата Константин Константинов. Улицата не е само сбор от сгради. Тя е една действителност, която живее съвършено независимо от хората, от времето, от събитията. Улицата няма възраст. Тя не може да съществува дълго време непроменена. Тя може да се преобразява непрекъснато и да изглежда почти вечна. Това е неочаквано откритие на писателя Константинов. Благодарение на прекрасния си език, на великолепния си стил, в едни такива кратки сесични форми той излага цели философски комплекси и концепции. Да, ето, така, например, нали, феномена на улицата. Какво е феномена на улицата? Ми, че ние самите сме израснали на улицата и тя не е възпитала. Ние аз сме станали гангстери и крадци. Нима, между другото, възпитанието на нашата улица е по-лошо, отколкото университети на Марсин Горки, да речем. Дали? Казвам го, разбира се, в шеговита форма, макар че това е вярно. В същото време, българската улица, тя не е само атмосфера. Това е един феномен, който за мен е равен на феномена на българското литературно и не само българското литературно кафене, защото литературните кафенета в България идват по подобие на френските, на кафене Грот, на Ротондата, на Клозери дьо Лила, на Банка в Рим и така нататък. Това тук обаче съществуваше така само за себе си в един преповдивнат аспект в лицето на кафене България. Да. За него забравихме да спомнят. Кафене Цар Освободител. Да. Нали? Впоследствие обаче има един момент, който трябва да бъде отбелязан, и то с пиетет, защото това стана благодарение на Людмила Живкова, създадоха се клубовете на културните дейци. Един феномен български, който все още живее, между другото, още не са го убили. Или нямат сила хората, които притежават властта, или още не ми е хрумнало, дай Боже да не се сетят и да не гледат това предаване. Да. Но улицата е и българското време, защото път през годините на Константин Константинов е първият български изключително успешен опит да се премине през една епоха, тя да бъде отъждествена с пътуването на Лао Цзе, тъй като това не е пътуване през пространството, то е локализирано, но той не говори само за отделните места, през които минава българското време, той ги характеризира като типични за България тогава. България като сваля потурите си, като каза Хайтов, и обува новите обувки, обува гамашите, обува френските панталони. Какво впечатление основа Георги Порфирич Саматов, който е служил като военен съдия във Враца? Той, че той непрекъснато се е влюбвал, като сякаш е
Млад прапорщик. Сега, се влюбва, той има две вериги. Той има две вериги в живота си. Ти кажа, аз мисля, че е най-блестящо име в българската литература и не само в българската. Ако, макар че аз не обичам тези характеристики, ако говорим за един действително силен критически реализъм. Да. Не знам какво е критически реализъм, но имаше такова понятие. За достатъчно да си спомни Малкия Содом и всичко Стаматов. Да. Спомнете си два таланта. Да, да. Два таланта, като свинари. И като играча там. Всичко. Да. После отношението му към жената. Прокурорът. Отношението му към жената на Стаматов. Такова е било отношението и в живота. Началото на века в Кюстендил, където се събират всички, включително Владимир Василев, който се жени там за жена си. Включително Иван Шапкаров, който се жени за Багран. Багран има роман преди това с Георги Порфирий и Стаматов. Да. И когато Стаматов по време на Първата война, по време на Балканската война, отива като съдия в Царибород, той още не може да преживее своята раздяла, сърдечната си раздяла с Баграна. Но него не му вери. Да. Са жени. Знае се, че в последствие жена му Вера се залюбва с Янко Забунов и той я хваща за ръката и завежда, казва, аз вземи си сега и тя заживява с социал-демократа. В крайна сметка Стаматов е един великолепен стилист, великолепен български писател. Той е син на Порфирий Стаматов, министър на правосъдието, първото българско-руско правителство. Един човек, който, без който нашата литература няма да е тази. Да, така е. Няма да е тази. И между другото, ние няма друг да посочим такъв. Може би някъде Антон Страшимиров. Да. Но Антон Страшимиров, като вземеш Рамадан Беговата сарай, той там е Йовков. Като вземеш Хуро, той там е повече от Маркес. Да, нали? Да. Той е повече от цялата тая група, която наричаме магически реализъм латиноамериканска. Какво казва Константин Константинов? Така, от хилядите неща, между които са инкрустирани като златна везба, големи културни събития, се притеше унази филмова лента, запазена, за съжаление, единствено в филмотеката на нашата памет. Това заключение прави Константин Константинов. Значи, много е важно каква е паметта. Да. Защо Библията е написана в мерена реч? Да. Защо свещените книги са писани в мерена реч? Защото човешкото съзнание приема поезията без да я дъвче. Приема направо с душата. Така пътя през годините на Константин Константинов е една такава поетическа памет. Написана не при повдигнато, написана по начин, който е не само разбираем, който е верен, който между другото отгоре на всичко е документ на една епоха, но той е и самото време. Това е нашия път през годините. Че какво е живота? Нашия собствен живот. Именно път през годините. Защо Константин Константинов не говори много, много за работата си като юрист? Въпреки, че е бил блестящ юрист. В крайна сметка, той бил юрист заради хляба, а призванието му е друго и неговото призвание, благодарение на него всъщност, неговото призвание дава това, което държим в ръцете си. Държим българската памет. Представете ли си един юрист, каква памет би оставил? Разбира се, не подценявам тази професия. Аз сами учих едно време право. Да ме изгониха от университет. Какво впечатление оставя Царибород в сърцето на писателя Константин Константинов? Това е бил... Ето вижте, той се пренася от София с Царибород. Какво вижда? Има един момент, който... значи вижда Георги Машев. Георги Машев, който там преподава в Царибродската гимназия и който създава една художествена школа в момента в Царибород. Тяхната група художници се нарича Георги Машев. Нали? Не само се нарича, там има някъде около 50-ти души с висше академично художествено образование. Това е така едно своеобразно огнище на изобразителното изкуство, чието начало дава Георги Машев. Там е и съдията Георги Порфирий Стаматов, който Константинов казва, блъсна с крак вратата, като казали са му къде живее, и казва нещо издранча зад нея. А то се оказа, че той наредил по целия пот изпити бутилки, тъй като тъгува, нали, голямата си любов Елисавета Б, Елисавета Баграна, Белчева по това време, все още, и вече жена на Иван Шапкарев. Да. Константин Константинов отбелязва присъствието на белоимигрантите. И ние бяха дошли да се
се починат, да съберат отново сили и да се съберат отново в Цариград и Галиполи, за да поражат борбата срещу болшевизма. Това не се случва, от Галиполите са разселени, оттам започва пътя на българската емиграция, това е корпуса на барон Врангел. Аз лично съм отгледан, възпитан от едно семейство белогвардейци, които живееха до нас, нашите бяха на работа. Първата книга аз проговорих и прописах на руски. Това е за мен руски език, това е за мен Велика Русия. Това е първата ми книга, Герой нашия времени, която моят прекрасен тичо Николай Василевич Василиев, който беше ротмистър от корпуса на Врангел, ми четеше. И Леля Марфа, като в тяхната изключително бедна къща, имаше един мундир, една позлатена сабя, едно пиано и лавица книги, един пръстен пот и кител, разбира се, парадния кител на Сишо Николай. Това бяха едни прекрасни хора, блестящи руски, интелигентни, точно от тази аристокрация, която създава руския дух. И аз поне никога няма да сбъркам с никакви политически инверсии. Да, разбира се, да. Никога. Константин Константинов изтъква духовният застой по време на войната, на Първата световна война. Естествено е това. Естествено е, в крайна сметка, избора на България е бил предначертан. Избора на България е предначертан и предопределен във Втората световна война, тъй като аз не мисля, че нашите политици са били толкова глупави, напротив, това са изключителни политици, защото хора. Но единственото, което между другото е гарантирало връщането на България в рамките на нейните граници, е било съюза с Германия и, както виждате, ние в Първата световна война сме съюзници с Турция. Ние се видим с... Да. Такъв парадокс. Да. И с Турция срещу Русия. Да, това е... Тутриканската епопея участва в турски войски. Така е. Трябва да сложим финал на това предаване с две-три думи. Пъти през годините продължава. Да. То благодарение на Константин Константинов. Точно така. И ние, дай Боже, да го доизварим като трябва достойно като него. Да. И ми трябва да сложа край на това предаване. Мисля, че беше интересно, особено от хората, които се интересуват от литература и художествено изкуство. До следващия вторник, пак от 10:30 до 12:30.